Метод на най-малките квадрати. В MATLAB апроксимацията на полиноми по метода на най-малките квадрати се осъществява с командата polyfit с синтаксиса p равно polyfit xy. Тук x е вектора от стойности на независимата променлива, y е вектор от стойностите на зависимата променлива и k е степента на полинома. Има и друг вариант на командата, при който има два изходни аргумента. Polyfit xy и два изходни аргумента p и s. Изходната променлива s се използва за пресмятане на грешката. Така. Сега ще разгледаме и още една команда. След като с командата polyfit сме намерили вектора p, който съдържа коефициентите на търсения полином в низходящ ред на степените. Започваме от най-високата степен. След това е възможно да пресметнем стойността на функцията, приближаващата функция, в точка, която е различна от зададените. Това става с командата polyval px0. x0 тук е точката, в която искаме да пресметнем стойността на функцията и те са коефициентите на приближаващия полином по метода на най-малките квадрати, а y0, изходният параметър y0 е стойността на търсената функция в точката x0. Сега да разгледаме един пример конкретен. Задача 1. Нека са дадени в таблица стойностите на x и y. X е независима променлива, а y е зависима променлива. Трябва да апроксимираме по метода на най-малките квадрати с полином, най-напред от първа степен, след това от втора степен и да начертаем графиката. Започваме с въвеждане на хикс. 0, 0,5. Може да се използват интервали вместо запетайки. 0,75, 1,15, 1,5, 2, 2,25, 2,5 и 3. Сега въвеждаме Y. Ако не искаме отново да излиза на екрана, може да сложим точка и запетая на края на реда. Y 4,9, 2,9, 2,4, 0,7, 0,4, минус 0,9, минус 1,2, минус 2 и минус 2,5. Най-напред ще приближим с права линия. Пишем командата ps равно polyfit x, y, 1. Третия параметър е степента на полинома. Така, получихме коефициентите на приближаващия полином. Минус 2,4357, 4,2164. Това е коефициента пред най-високата степен, а това е коефициента, свободния коефициент. Значи, ако трябва да запишем уравнението, ето тук трябва да запишем минус 2,4357, а тук свободния коефициент е 4,2164. Пресмятане на грешката. Грешката се пресмята последния начин. EPS равно на EPS1 равно на S точка norm R шапка на втора. Грешката е 1,4446. Сега нека да начертаем графика. За да начертаем графика, правим се една малко по-ситна мрежа по Х, за да стане гладка кривата. Linspace
от най-малката стойност на хикс до най-голямата стойност на хикс правим мрежа с 30 точки. Това го присвояваме на хикс 0. Y0 е поливал. Стойността на функцията, получена с коефициенти P за всяка една точка x0 от тази нова мрежа. x0 обаче трябва да бъде, не xo. x0 равно на поливал P запетайка x0. Така, значи пресметнахме всички точки y0. След това чертаем графиката. Плот x, y. В апострофчета слагаме малка буква O. След това x0, запетайка y0. Така с кръгчета ще получим всички точки от таблицата, а с непрекъсната линия ще получим приближаващите точки. Графиката на функцията в точките, приближените стойности. Графиката на приближаващата функция, това са точките x0 и y0, начертани с непрекъсната линия. А с кръгчета получаваме точките от табличката. Ето ги. Виждаме, че има няколко точки, които доста се отдалечават от приближаващата линия. Ето тази и тази. Това не дава сигнал, а също така и грешката 1,4446 не дават сигнал, че това приближение не е много добро. Но ще видим какво сега ще стане и с полином от втора степен. Въвеждаме командата средна скоба PS равно polyfit x, запетая y, запетая 2. Третия параметър показва, че сега приближаваме с квадратна функция. Така получаваме 3 коефициента. Първия коефициент 0,4425, това е коефициента пред хикс квадрат, минус 3,7603 е коефициента пред хикс и 4,8144 е свободния коефициент. Да пресметнем грешката. EBS2 равно S точка норм R на квадрат. Грешката е по-малка, 0,323. Сега нека да начертаем и графиката. За целта пресмятаме в същите тези точки x0, които си направихме преди малко, от минимума на хикс до максимума на хикс 30 точки. Намираме сега стойността на новата приближаваща функция y02 в тези точки. Поливал P x0. Тук вече P са новите коефициенти. Трите коефициента за новата функция. И сега ще начертаем графика. Ще изобразим двете графики на един чертеж. Плот XY с кръгчета. Тук е буква О. X0, Y0. И X0, Y2. Така ще получим Y02.
Така ще получим на практика 3 криви. Ето, 3 криви. Зелената линия, това е приближаващата функция с права линия. Червената линия, това е новата приближаваща функция, квадратна, и с кръгчета са изобразени дадените точки от таблицата. Вижда се съвсем ясно, че червената линия по-добре приближава нашите данни. Сега нека да прогнозираме стойността, която би получила зависимата променлива y при x равно на 1. За целта пишем командата y1, запетайка d равно поливол P1S. Следователно, с 95% сигурност, това е 95% доверителен интервал, с 95% сигурност можем да твърдим, че стойностите на y при x равно на 1 ще попадат в следния интервал. y1 минус 2 пъти d, y2, y1 плюс 2 пъти d. Сега ще приближим с нелинейна функция, зависеща от два параметъра. За целта се използва функцията LSQ-curve-fit с няколко параметъра fun, A0, x и y. Fun е името на функцията, с която приближаваме таблично зададената функция. A0 е вектор ред, който съдържа началните стойности за търсените коефициенти. X и y са стойностите от таблицата. X е независимата променлива, а y е зависимата променлива. В лявата страна на тази команда това са изходните параметри. А е вектора, в който получаваме коефициентите на приближаващата функция, получени по метода на най-малките квадрати. А EPS е получената стойност за сумата от грешките. Да решим задача 2. Нов изолационен материал е подложен на проверка. За различни стойности на налягането, приложено върху образец с дебелина 5 см, се измерва свиването Y на материала в милиметри. Получените стойности са дадени в таблицата. Определете параметрите в експоненциалния модел за описание на свойствата на материала. Въвеждаме експерименталните стойности. Хикс равно. Тъй като стойностите са 6 с постоянна стъпка, можем и така да ги въведем от 1 до 6. Y 0,9, умишлено е изпусната нулата. 1,2, 1,6, 2,5, 3,6, 4,8. Искаме да апроксимираме с функция от вида А по Е на Б по Хикс. Това е функцията. Тъй като обаче в MATLAB параметрите A0 трябва да бъдат началните стойности за параметрите. Това трябва да бъде един вектор с едно и също име на променливите и с различни индекси. Затова параметрите А и Б ги преименуваме. Нека А да бъде А1, а Б да бъде А2. Дефинираме си анонимна функция. F равно на кльомба с аргументи А и Хикс, функция на две променливи. А1 по експонента
от А2 по Хикс. Затваряща скоба. Точка и запетая. Дефинираме начални стойности. След това записваме командата A запетайка EPS равно LSQ curve fit F A0 Хикс Y. Тук една скоба съм пропуснала. Така. И така получаваме коефициентите А1, А2, т.е. това са нашите коефициенти А и Б и грешката епсилон 0,0493. Коефициентите са фактически, значи нашата функция А по Е на Б Хикс е всъщност 0,6185 експонента от 0,3441 по Хикс. Нека сега да начертаем графиката на приближаващата функция и точките от таблицата. Пак си правим една по-ситна мрежа. Хикс 0 равно linspace минимум Хикс до максимум Хикс 30 точки. Y0 е равно на F от A Хикс 0. Чертаем график. Плот Хикс Y с малка буква О с кръгче. Хикс 0 Y0. Ето е графиката. От чертежа виждаме, че полученият експоненциален модел добре описва изходните данни. Нашите експериментални точки, 6 точки, са близо до кривата на разпределение. Отново, както и в случая с приближаване с полином, можем да прогнозираме стойността на функцията в някаква друга точка, която е в границите на зададените възли, т.е. можем да направим интерполация. Нека да пресметнем стойността на функцията в 3,5. За целта трябва да заместим в функцията f получените параметри а хикс е 3,5. Така получаваме стойността на функцията 2,0625. Ето. Точно тук се намира тази точка. Следва да направим няколко задачи за упражнение.